Здравейте, казвам се Мартин Маринов и снимаме квалификацията 25.2 от Варна Трова. Идеално. Бар 10 кг, 20 кг, 20 кг, 10 кг. ...25 см, 1,50 75 см, 75 см. Няма да бързаш, имаме 4 минути за хубав успешен опит, не дай да правиш грешки само. Човека гледа. Аре! Прекаля. 413 днеска. Бяха 12 вчера. Готов ли си? 10 секунди имаш, Марто. 6 дена спрямо. Колко вчера бяхте вие? 23. Да, толкова. Давай. Колко общо? 57. Браво, Маса. Само дръж штанга. Спъчи са. Може и да клекаш. Хубаво си поеми въздух. Браво, бе, тя влезе най-добре тази вече. Най-добре стана тази. Сега има да почуваш. Имаш 4-5 минути почивка. 4 минути. А? Да. Той можеше на 82 да ги направи спокойно. Няма смисъл. Всички се кръглят примерно на някакви. Аз се старах и не се изтегля от тук. просто не е стигнал. Не се изтегля, да. Не се изтегля. Браво, Марто! Те вече ръцете се дивиш. Вода е стегна. Само един ако Момчето е с температура 39 градуса. Загрял. Загрял. Стандарта го знаеш за лово. Качваш краката на стената, тогава тръгваш да ходиш. Тръгвай с газа нагоре, максимално високо да движиш краката в началото. сваляш краката и след като Слагаш ръцете на линията, тогава сваляш краката в началото. Значи ръцете. Това път ръцете. Да, да мине. тигарите няма как да мине. Аз се видях, почти никой не се е записал.
Минута и половина. Аз че да имаш един блок 45%, че трябва да теглям 9200. После там от 90 ли? Ти имаш 6 минути. Може да направиш 6 опита. Може един. Не толкова. 240 хиляди сега са около 100. Една и 10. Правиш 15 минути. Правил 18. Тридесет. Да, мен не ме гледа, аз съм. Не, това е просто тогава с... Двайсет. Не пипай въжето при това. Ще ти кажа 5, 4, 3. Трябва да се е така горе. Като ти кажа старт. 5, 4, 3, 2, 1, айде. Десет. 20. Не, не е по-мен, че вика в център. Когато съм още горе на средата, те ръцете ми се отправят, нали, на помните. Така и две. Виж къде се поправят. Чакай, голям. Добре. Внимателно. 4. 40. 10. 20. 30. 40. Движението ти става чуждо, искаш да го скочиш по-добре, да се спомниш. Почини се, ако трябва. Дигни газа нагоре хубаво. Бърза и бавно. Последно. Айде още едно е. Дигни газа. Добре. Дръж. Добре. 60. 10. 20. 30. 40. 50. 60. Вечки. Вече ключи, айде. Не остана. Бутай. Корема стигни. Право тяло надолу. Добре. Айде още едно. Още едно и ставаш. Добре, момче. Айде, скачи. 80. Последно въже и една разходка. Стоп. Давай бързо сега. Бързо една на спринт. И хубаво. Завърши хубаво горе. Давай. Сваля ръцете вече. Трябва да легнеш. Стоп. 21. 3.20. 3.20.
3.20 и 21. Много добре. Браво, Марто. Колко кила искаш да сложи за първи? Той има много време. Сега почуеш 5 минути. Ти имаш супер свеж, ще влезеш. Даже ти сега, ако искаш след 1-2 минути, можеш да си направиш един опит преди времето. Да си загрееш малко. Да чуеш това време цялото. На 14 почва, нали? На 14. 5 минути имаш, 4.50. Един опит на 60 кила. Защото не е хубаво директно 5 минути ще изтинеш, човек. Теб краката сте свежи. Само раменете си излиза. Две минути имаш, Марто. Можеш, наистина. Иначе имаш 2 минути и 40. След две. На 14, една и 40 имаш. Една и 30. Тъмън. И направо му освен 90. Може да завърти малко камерата. Слагаме ли 90? Да, слагам 90 кг. Нещо криво. Опа! Не сме почнали още. 30 секунди.
Ма ти може да не почнеш веднага. Имаш 6 минути. Може да почнеш и на... И на първата минута. 20. Десет. 3, 2, 1. Айде. Дърпа високо, държи хубаво впред. Гърдите напред. Три минути и половина още. Не, 4 и половина. 4 и половина имаш. Хубаво долу си поемаме въздух. Да усетиш целият тор. Гърба как се раздува. Предай, гърба хубаво. Ставай, ставай, ставай. Браво, момче, 103. 106, 107. Три минути имаш. Много време. Да ти падне пулс. Трябва спокойно да дигаш. Скарай гърдите хубаво. Той 120 ли дигнахме в предния клек единица? 115? Добре ти е, Марто. 90%. 2,5. Не можеш да връщаш повече кила назад. Каквото се сложи на това, не можеш да връщаш килата назад. Ако не станеш, имаш 2 минути да се пробваш втория опит. 2,10. Айде, спокойно. Спой се, само ги дръпни високо. Ръката, гърба. Ставай! Браво, бе, момче! Ставай! Добре! Браво, бе! 107. 107. Ще правиш ли на 109 опит или на 110? Имаш време за един опит, може да стане. Няма значение, ти вече да стигне.
Имаш минута и половина, не бързай. По време там 3:20. 55 секунди. Имаш време, не бързай. Теб ти трябва да почнеш преди края на времето само. Ай, Марко, стягай лекицата ти, давай. Дърпай високо. Стягай гърба. Ставай, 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 ставай! 107, добре. Ще ги сваляш ти аз да... Само, махни зеленкото само. Само зеленкото махни, защото не беше на предишния опит да снимаме успешни. Това колко е? Да го покажем. 1,5. Това е 2, само че покажи от другата страна, защото тук е стъркано. 2. 5. Още 5. 10. 20. 107 кг успешни. Млад бик.